Женци, дали може и аз да помоля за една цигара? Ти не си ли много малка да пушиш, бе? Малка. Той ме научи, докато бях само на 12. Аз ли те научих? Си ли спомняш как се скъсах да кашля? Не си спомням. Аз тази не я познавам даже. Ало, Аве. Аве, къде си? Няма значение къде съм. Добре ли си? Ще те науча на една игра. Трябва да оцелиш осевата линия. Много си смотан. Hey! Don't do this! You don't go with prostitutes? Ти също за къде си? Аз пък трябва да намеря брат ми. И той къде? Последно чух, че спя в някаква изоставена синагога. По-бързо ще може да го фанеш. Самия към морето си корабче. Сигурно да идеш на теб, майка ти. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? То дето го убиха в Ирак. Че Ваня и ще те удуша. Да. Ти мислиш, че си шегувам ли, ма? Ти си пълен кретен, разбираш ли? Знам. Полицията те търси. Слушай, няма да ти се вържа пак на глупостите, ясно ли ти е? Няма! Ще не ми се прибира. Мяре, бе.